В началото на 80-те, миналия век, имах щастието да снимам английския скулптор Хенри Мур в дома му, сълцето Пери Грин край Кембридж. Снимахме бавно няколко месеца и веднъж попаднах на бележник. Много стар, с пожълтяли листа. Малък. Можеш да си го сложиш в джоба на панталона или сакото. Но нека самия Мур ви разкаже историята. По време на германските въздушни нападения, хората от по-бедните райони на Лондон, въпреки че нямаха официално разрешение, нахълтаха в метрото, за да потърсят там убежище и на практика го превзеха. Ние слязохме на станцията на Пикадили Съркъс, където за първи път ги видях жени, които събличаха децата си и ги слагаха да легнат върху отдела на перона. Влаковете минаваха край тях в двете посоки. Някои от децата вече бяха заспали, тъй като минаваше 11 часа. Те бяха заспали тъй дълбоко, все едно, че се намираха у дома си. Any night, any time, summer 1940. Fire and flame, death and destruction. И тази нощ беше невероятна, защото стрелбата беше 20 пъти по-силна, а хората не знаеха какво става. Беше нещо като гръцка трагедия, с едно напрежение, което витаеше във въздуха. Бях заинтригуван и на следващата вечер отново отидох там. Гледах и правех някои скици в един бележник. Голям, около 4 на 4 инча, който можех да нося в джоба си. Не можех да рисувам директно, защото би било неучтиво и грубо. Това бе все едно да рисуваш някого в собствената му спалня, защото хората се държаха така, като че ли са си у дома. Така че трябваше да се оттеглям в коридора, за да правя по някоя штриха, за да си припомня после. Никога преди не бях виждал подобна гледка. И не можех да си представя, че каквото и да било в света преди е приличало на това. Лондончани, доколкото знам, са построили първото метро. Те го използваха като укритие през войната срещу злото. София нямаше този шанс тогава, когато дойдоха летящите крепости. Днес, от покрива на някогашния партиен дом, сега Народното събрание, центърът изглежда сякаш бомбардиран. Всъщност става дума за трансформация. София е живяла хиляди години. Под нас, както казва Константин Иречек, е заробен един Помпей. Сега едновременно дълбаем метрото и възкръсваме отново за живот градът на Константин Велики. Всеки ден 3000 души слизат под земята. Наричам ги мъжете от долната земя, като в оная народна приказка. Около 1000 са тези, които работят във вече пуснатата линия и превозват 180 000 софиянци дневно. Другите 2000 строят новото метро. Това са героите на този филм. Thank you.
тунелното строителство, подземното строителство е, казах, тежко строителство. Системите за управление и функциониране, метрото има 18 различни системи за управление и функциониране, те са сложни. Те искат интелектуален потенциал. Така че в метрото работят както хора с здрави характери, така силни хора, така да се каже, така и хора с силни глави. Трудности ежедневно. Тук специално на тази станция беше големия проблем преминаването под подлеза пред университета, защото трябваше да режем пилоти. За да режем пилоти трябваше да прехвърлим цялото натоварване от покривната плоча върху нови микропилоти. И като започнем да ги изграждаме, изведнъж се получи вода. Отдолу изключително много вода. Пилотите просто нямат носеща способност. И се наложи специално едно инжектиране, създаване на камуфлета, така нарече, в разширение долу на основата, за да може да се получи база, върху която стъпят тия пилоти, за да прехвърлим, защото 300 тона натоварване трябваше да прехвърлим върху тези микропилоти. И се наложи да се преработи проекта, направи се новото решение, с специални ни ИБО пилоти се изпълни и факт е на лице. Така че предизвикателства колко искаш. Инфаркт в ежедневие. Не, до бой не сме стигали, ама ругатните ги има много. Строителите хора са по-такива, те са по-твърди хора, малко по-грубички, така че нищо лошо няма, че някой път си казваме малко по-твърди думи, обаче важен е резултата. Възстановяване, видяха как е установена, минала е трактора отгоре, е замацал, сега трябва да я озелените. Затова да. А, така. Влизайте вече да почвате вътре работите в станцията. Да стане само лъскавата работа, всичко останало да е приключено. Това, което казва, че е приключено, не е съвсем. Значи вътре трябва да почвате работа вътре вече. Това е. Стига толкова. Шикалкавихте. Свършили сте гранци. Така. А половината плочи? Започнахме да правим 6-7 мела и тая втора, където колега. Аз видях, че сте почнали едната. Там как ви е по графика? Отлагане на срока. Значи има вътрешна конструкция, се прави. Ти сега. Недей да мисли, че всички са по-глупави от тебе, мамо стара. Добре, бе, записваме в срок 30 май. След този срок санкция. Не ме интересува как се разпределяте. Ваша работа. Да, бе, ама ще дойде проверка за сроковете и пак ще ви бият бе. Давай другия въпрос. Сроковете са най-важното нещо, защото колкото по-бързо се измъкнем от един такъв пиково място, центъра на София, толкова по-добре е за всички нас. Нали? Началници си знаят какво е да поемат дадени срокове, аз знам пък какво е да ги изпълнявам. Ей, какво е? Еми, какво е? 8 часа тук, събота, неделя. Това е съществуващо, изградено преди далечната за много от нас 1980 година, поне по надписите по стените, които намерихме. И е било дълго време под земята. Това всичко е изградено преди 30 години, когато сме били раждани ние. Значи, напрежението е като на война. Спазваме работните си графици, за да можем да 2012-та реално да имаме метро в центъра на София. Сложността на метрото е такава, че единствено може атомната централа да се говори, че е по-сложна. Всички останали съоръжения, които се строят, са много по-прости от метрото. То е толкова сложно. Системи за управление, функциониране, самите конструкции, методи за изпълнение, изключително специфични, сложни методи. Тунелопробивната машина ще бъде наречена София. София значи мъдрост. Честито на си. И не случайно поръчахме машината в най-добрата фабрика в света. Баден-Вюртенберг. Това е нашата машина. Чисто нова. Един болт няма стар. Това дава гаранция, че 2012 година средата, така както сме обещали, София ще има метро. Вече намираме се вътрешността на машината. 9 метра и половина диаметър. 8,43 вътрешни диаметър на тунелите. За двупътно движение на влаковите от двете посоки в един и същи тунел. Това е диаметъра на един джамбожет. На един джамбожет. Да. Така наречената щит машина, тунелопробивна машина с противоналягане в забоя, която позволява да се движи в градски условия, без да се прави водопонижаване на почвите, без деформации за сгради, под които или покрай които минава. Именно това е най-съвременната тунелна технология. Града няма да разбере,
че през него минава такава машина. И това е смисъл на тия технологии. Технологии работят навсякъде, където се работи в централни градски части. В момента тук около нас, в Атина е работено, в Истанбула се работят в момента, Анкара е работено по този начин, Виена, две трети от тунелите, Барселона в момента се правят точно с такъв диаметър тунели, се правят в момента, се работят. В Рим е работено по този начин. Изобщо навсякъде по света. Машината стартира април месец. В момента е на 150-160 метра от тук. Като трябва да си има предвид, че първите 50 метра са най-сложни като проходка. Проектното скорост на изпълнение е 6 тюбинги в денонощия. 6? Да, това ще рече 8 метра и 40. 8 до 10 метра. И факто това представлява един завод под земята. Машината. В челото няма нищо. На 8 метра след нея вече има готова конструкция в задната й част. И как копае? Тя се отбутва от вече изградения тунел, който самата тя полага, чрез цилиндри, като гасеница им вид. Гасеница? Да, като гасеница на принципа. Придърпва го, освобождава го и в това освободено пространство се реди следващия пръстен, който един пръстен е... Ширината му е метър и половина. След като се нареди този пръстен, процесът се затваря. Отново тя се отбутва от него, издърпа си буталото и се реди следващия пръстен. Това е така... цементови сегмент. Един пръст се състои от 7 сегмента, които образуват диаметър на тунела 9,40. Аз не съм си представил, че веднага след университета ще работя на такъв голям и отговорен проект. Вие завършихте? Минно-геоложки университет съм завършил и почнах работа тук вече почти 2 години и опита няма къде да се натрупа в България на друго място. Ами това е армопакет за шлицова стена, като точно този армопакет е предназначен за една от... е предназначен за една от късите страни на метростанцията и ще бъде срязан от TBM-а, като пристигне на метростанцията. За тази цел средната част на армопакета е от фибростъкло, за да може машината да го среже по-лесно. И колко такива листа ще има тук по цяло детайне? Ами около 150-148 мисля, такива армопакета за изграждането на станцията. В момента конструкцията е пригодена да може да посрещне машината, в която бяхме, където бяхме. В отсрещната стена ще бъде изрязан диаметър 9 метра и половина отвор, през който машината ще влезе. Тя ще се пробута по специални релси, временни монтажни релси, които се монтират тук. Ще се пробута през станцията и ще започне да работи следващия тунел. Колко са високи тези колони? Значи тук са около 11 метра. Това е Партенона. Повече от Партенона колони. Просто нашите фирми набраха опит. Имаме 10, минимум 10-12 фирми в момента български с капацитет да изграждат тия съоръжения. И това се дължи именно на наличието на строителство през последните години. Когато говорихме с японците тук, нали? Викам, добре, ме, как сте постигнали този бум в Япония, като гледам, тук не може да направите организация. Тя тогава въпрос отгорен беше господин Братоев, работим по 16 часа. Я ему среба, инженера, инженер, но я говорил... Работата с българските специалисти и инженери на този обект беше и предизвикателство, и удоволствие за нас. И действително, те, когато не вървят нещата, работят много, за да тръгнат. Това е сериозна черта, която ни българите малко трудно. Като не вървят нещата, да вземем да работим два пъти повече или два пъти по-дълго, за да тръгнат нещата, ни почваме с вайками, докато при тях такова вайка няма. Изцапахме се, до вечера ще има бой вкъщи. Онзи ден влизахме в тунела горе на Хемус и се връщам вкъщи. Кал, що там на дъното, кал. И жена ми вика, ама как може, вика, да дойдеш вкъщи, всичко хвърли ми. Абсолютно, вика, новия костюм. Това тук е стартовата шахта, от която се тръгва тунелния метод. С шлиц стени, анкери за укрепване на шлицовите стени и покривна плоча. И след нея вече се тръгва по тунелния, нов австрийски тунелен метод.
и вече тук ще бъде двупътен тунелът. Практически това е втория тунел, такъв, който се прави в София, с такъв диаметър. Ще обслужват машините, има си ръчен труд, но е сведен почти до минимум. На ден се прави някъде около 2,40-2,50. Софиянци няма да плащат със собствените си пари това метро, а ще го използват. Откакто аз отговарям за финансите в Столична община, нашия пръв и основен приоритет е метрото. Като тогава успяхме да осигурим един безпрецедентен кредит от японското правителство, който с 10 години гратисен период, с 20 години срок на връщане, с под 2% годишна лихва. Именно с тези средства ние изградихме метрото от центъра на града до Младост. След това вече Европейската инвестиционна банка също ни предостави един кредит за съфинансиране, който също е с голям градесен период, той е на Юрибор, без гаранции. Това ми е настолна книга, тя ми стои на бюрото пред мен и гледам всеки ден и променям източниците на финансиране. Ето тук, където пише, че този участък от Младост 1 до Цариградско шосе се финансира от заем от банката и местно финансиране, днес си го коригирах, че по оперативна програма транспорт. Това наистина е много важно за нас и е много добра новина. С господин Герджиков, за което му благодаря и се радвам, че имах такъв финансист, защото ако не бяхме успели да скриеме парите от тройната коалиция, нямаше да имат и метро. По принцип, всяка година общината приключва с средства, които не са изразходени. Т.е. те са акумулирани от местни данъци и такси от други източници, но не се изразходват. И тъй като вече ние бяхме договорили с него, Европейската инвестиционна банка и Европейската комисия да ни предоставят средства за изграждане на метрото, ние решихме, че няма нужда да чакаме окончателното одобряване на средствата по оперативна програма транспорт. А решихме тези средства, които ние сме ги акумулирали, които ще се прехвърлят за следващата година, ние да стартираме метрото и така да спечелим половин година от неговото изграждане. Над 60 милиона общината си скри, е точната дума. Скрихме ги от тези, не искам да ги наричам какви, и благодарение на тях като авансово си финансирахме метрото, плюс европейските програми, които 30% от парите са дали, 30% сме усвоили. Сиреч, прекрасен европейски проект, с европейски пари, европейска солидарност за близо 500 хиляди софиянци. Also in that context, I mean extending the public transport offer is also... Градът трябва да може да предлага различни видове градски транспорт. Това е важно както за столичаните, така и за Европейската комисия. По всички параметри, метрото е един много добър проект и няма пречки да бъде финансиран от банката. Безспорно, неговото развитие ще облегчи тежкия трафик в София. Сме го довели до състояние, в което единствено парите може да създадат проблеми. Липсата на пари. Но те са осигурени. Условно осигурени, защото има най-малка част, която е национален принос, национално
съфинансиране, което е доста така, условно осигурено. Добро, по-осигурява стотици милиони и нацията казва, а не, няма си дадем нашата част. Че то е, не е въпроса тук в проблема дали ще дадем или не, въпросът е в проблема дали имаме да дадем. Съветското метро е между 2 и 2 пъти и половина по-евтино от средноевропейските. А като погледнеш материалите, са най-обикновени. Това е гранитогрес. Верно, специален гранитогрес, но струва 20 евро. Не, не е кой знае колко скъп. Нашето метро има много модерни системи за управление, диспетчерска система, радиовръзки, това са се на водещи световни производители, Ericsson, Siemens, големи Капш, големи западни фирми. Центъра за управление на метрото, където се намира на Тодор Александров, е наистина на едно изключително високо ниво. Аз поне съм виждал на няколко места в света. От 21 влака ние поддържаме 17 влака в експлоатация в час пик, което е под критичния минимум и поради това не може да извозиме спокойно пътниците, за което трябва да им се извиниме за сутрешното притеснение и претъпканите влакове. Цената на трамвайна и метромотриса е 100 000 евро на линеен метър. Представиш си го как се разполагат 100 000 евро на линеен метър? Това е много стенорите. 20 метра мотриса и 2 милиона евро. 40 метра мотриса, там малко пада цената и около 3 милиона и половина евро. Техниката е почти от цял свят събрана. Цялата тягова част, силовата електроника, тяговите двигатели са на Хитачи. Компресорите, които касаят спирачките и сигурността на влака, са немски на Кнорбремзе. Вратите са финландски. Електронното управление е разработено от Авиоинститута, който едно време се занимаваше с разработки на космически кораби и нови самолети. И бих казал, че като надежност на техниката показва много добри резултати. Ние вече ги експлоатираме 6 години. Един влак на метро има 25 години живот. Новите влакове се доставят буквално преди 2-3 години, се доставиха следващото поколение. Надяваме се още по-новите, които сега предстои да закупим, да са още по-добри. Така е всяка стъпка, но трябва да се търси баланс между цена и качество. Аз правих някаква сметка, че за следващите 10 години на София ще трябва поне 500 милиона евро за подвижния състав на трамваите и на метрото. 500 милиона евро. Не говорим за поддръжката. Здрасти. Как е? Диво. Тази ръчка напред е ход, надолу е спирането. Каква е километража? Тук е километража, съответно има и други уреди. Тук имаме една система, казва се ВИТЯС, която може да покаже около 100 параметъра по самия влак. 100 параметъра? Да. Започнем от налягания, напрежения, температура. При нас скоростта автоматично се контролира. Просто не мога да превиша скоростта. Ако тръгне влака или нещо съм направил аз, примерно заспа или не съм тука, влака сам спира. Много трудно е 12 часа да се седи зад контролера, той губи представа в каква посока се движи. От това въртене в тунелите в кръг е много тежко, губи ориентация. И получава си клаустрофобия, разбира се. Съчетано от тъмно осветление на, нали, осветлението от тъмните тунели в светлите станции и това непрекъснато. Имаше преди години, паднаха двама граждани с увредено зрение, паднаха на железния път. Точно при мене се случи това. Еми, докато изтичам да им кажа, аз бях спрял фактически, слизането с цялия поток хора просто ги изблъска към края на перона и те паднаха долу, защото имаше много пътници. Казах им просто да останат там, да не се движат, изключихме напрежението и след това вече ги изведохме от пътя. Но все пак това си е едно така напрежение, защото не знаеш те на къде ще тръгнат. Отстрани тук има една контактна релса, по която тече напрежението. И в този момент аз ги виждам как един от тях става, взима си бастунчето
И ако беше просто ударил контактната релса, веднага. Въпрос просто на време беше. Първият диаметър, това е от Люлин през центъра. Така. До Младост. В момента първият диаметър свършва ето тук. Сега строим през Младост трасето до Цариградско шосе. В бъдеще трябва да го продължим да стигне до летище. Първият радиус, така, от Света неделя, така, до Обеля е строен 23 години. 10 км, което прави 400, средно 400 метра годишно. Радиуса от Света неделя до Младост е строен 4 години и половина, 8 км, което прави 1 км и 800 метра годишно, средно годишно. В момента се работи този централен участък, който е 6 км и половина, този участък Обеля Надежда 4 км и половина, това е от оперативна програма Транспорт и европейските фондове, участъка Младост Цариградско шосе още 2 км и половина, или общо около 12 км и 800 метра се прави в момента. Това трябва да стане за 3 години и половина. Това е средногодишно 3 км и половина. При 400 метра преди. Значи това, което виждаме тук като схема на метрото, това е конструкцията на бъдещия град. Защото метрото сега, към момента, ние го правим, за да решим съществуващи проблеми. Но в момента, в който го изградим, към него ще започнат да се лепят нови структури, тъй като то създава една опорна мрежа, която е изключително добра, изключително здрава. И както примерно... Ти създаваш гръбнак, аксиси. Да. Малко хора си така задават въпроса защо най-атрактивните урбанистични оси в последните 20 години за развитие на София са Цариградско и булевард България. А отговор е безкрайно прост, защото това са единствените добри комуникационни трасета в София. Идеята е в периферията на града да имаме отклонение от всички линии. Тук ще имаме отклонение насам към Обеля, тук имаме към Илиянци, тук имаме отклонение към Студентския град и на юг. Предвижда се от трета линия отклонение към Овче купел и тук отклонение към гара Искър. Това е лъчна стратегия. Да, т.е. тези три диаметъра да образуват 6 направления. Като в централните части по тези 6 направления се движат това, които от двете линии, защото са и повече пътници там. И в периферията се разделят маршрутите вече. Един е влак, който върви си отива по този маршрут, следващия върви по другия маршрут и по този начин се обхваща основната, почти цялата територия на града. Ние всъщност 20 години накачваме урбанистични структури върху един скелет, който е правен преди 30 години. Без почти нищо да направим самите ние в тия 20 години. Сега трябва да върнем обратно. Да започнем да доразвиваме скелета, за да дадем възможност на новото облепване с тъкан. Защото какво е града? Той е като едно човешко тяло. Той има една опорна система, една костна система, която трябва да носи масата останалата. Колкото по-близо е до костната система, толкова по-плътен е мускула. Колкото отива по-далече, там вече почва малко сланина, малко такива по-меки тъкани, по-неплътни. Същото е и града. Тоест, метрото и след това горе изникват всички тези сгради, които ги чакаме да дойдат като точно инвестиции, като идеи, като... Точно така. И те там ще дойдат, защото там има опората. Тоест София 21 век ще бъде структурирана... Ще бъде около... безспорно структурирана вече върху тая система на метрото. Сега, искам да кажа за пътниците. Първо, изненадане бързото нарастване на пътниците. Значи, ние по нашите прогнози, прогнозите на японската фирма, която прави проучването на времето, бяха от порядъка на 148-150 хиляди пътника с достигането на Младост. Разбира се, с тенденция на нарастване. Обаче тая тенденция беше написана 3 годишна тенденция за нарастване до 160 хиляди пътника. Ние още първата година достигнахме 180. Дори имахме дни, когато стигахме 185-186 хиляди пътника.
до 2020 година, според мен. Сега метрото има 18 км. 2020 колко очакваш да бъде? Трябва да бъде около 45 км. Архитектурата на метростанциите, ако цялото метро е един скелет, това са ставите, това са възлите, в които, е най-голямото градско напрежение. 1,2% е архитектурата при нас на метростанциите спрямо цялата стойност. Ние непрекъснато работим с проектанти. Ако някой каже, че хвърлиш заданието на проектанта и му кажеш, направи това, без да работиш с него, значи нищо няма да стане. Нашата практика показва, че непрекъснато трябва да се работи с проектантите. Ежеседмично, буквално. Това е метростанция. Това се запрашава, има метален прах от релсите. Всеки ден това се мие, стените се мият. Сега, една по една. Значи, тия джаджи кои са тук? Които и кои са? Това са фугите. Е, това са и тия фуги, които са... Не, бе, фугите, тия колчета, кои са? Дайте да направим тогава така. Ще отидем на Елена на акъла. Горе да го оставим с такова цветното, а долу да го направим с това, с тия аквапанелите. Тая част е едно, е дигната нагоре. Разбрах. Не ни харесва, високо и на нас. Малко ще подигнем. Срежете го, като не ви харесва. По-ниска другата. Ей, така може да я направиш. Да изчупиме. По-чисто ще е като елемент. Така е по-чисто, така е по-чисто. Правилно, ето, така е по-чисто. Трябва човек да се доближи, а той ще има 80 см. Да може да сложим. А като седне една баба там и трябва метър и половина. Да сложим такива прави. И ще седне на места, където нямате. Бабата ще вика мене от тук, че ме дъхаш. Имаше едни забавни неща. Обаче с това осветление лихаво, хилаво осветление. Осветлението не мога. Значи имаме пред това и ето тук пускаме цяла лента. Виждам, че пускаш. Което да освети. О, ще ги групираме така. Не така ми дръснеш. Стои малко стара. Сигурно има косури в работа. Няма работа. Ако има идеални работи, значи може би ги има, а не тук. При нас не може да има идеални работи, а в строителство. Ето го, погледни, просто застанали сме тук. Сега гледай. Изрязал горе това на... Или не се прави така да му се да види. Е, такива дребни работи, ако човек се вглежда, значи като е направено, трябва да е направено като хората. Ето, гледай. Значи тя скъми се си почисти. Да, сега ще бира театър. Защото това си им баря душичката. Понеделника на оперативката за ранта, началната съм ги изпонаказал всичките му. Това не за съобщаване. Не? Вече края на трети век, явно Сердика става по-значителен център. Това е един от главните военни пътища на империята и винаги е бил такъв. По тая улица е вървел Константин Велики, а може би и други римски императори. Ами най-вероятно да. Това е главната улица все пак на Сердика, която свързва източната и западната порта. Нейната датировка за момента е по-скоро втората половина на 5 и 6 век, но най-вероятно може би още от 4 е била в този си вид и след това е използвана и до 6 век включително. Към края на 6 век, доколкото имаме данни, изглежда, че има някакво земетресение тук, което така причинява силни разрушения и върху улицата падат голяма част от сградите, които се намират от южната страна. Днешният център на София
едно място, което всички, които са обитавали последните 4, 5, 6 хиляди години, като че ли с ногти са се хванали за това място. Това е центъра на града от продължение, е доказано на поне 3500 години. Това е едната улица изток-запад. Другата главна улица Кардо Максимус би трябвало да е точно е тук под, т.е. зад пилотите, които укрепват в момента изкупа. Почти съвпадайки до някъде с трасето на сегашната тази временната улица, която обслужва в момента тук пред ЦУМа движението. Прав ли е Ирич, като говори, че цял Помпей има отдолу за ровен път? Ами като цяло да, както виждате, доста значителни части се откриват от града. Значи тук трябва да открием още подобни сгради, плюс една улица най-малко, която е също с посока изток-запад, т.е. следващия Декуманос от север. Значи цялата пространство тук, което в момента са машините, така, почти до подлеза, който свързва Шепиротска, в момента той не е действащ. Всичко това трябва да бъде разкопано в близките месеци и надявам се експонирано както това тук. Т.е. да стане един така голям комплекс, който да се свърже евентуално с комплекса от Ларгото, може би и с тази част тук, която също се казва, че ще се проучва. Това, което виждаме в момента, са части от два водопровода, най-вероятно от 5 век, които върват от южната страна на улицата. Те са били, разбира се, под тротуарната част, която в момента я няма заради така фундирането на съвременния подлез. Иначе тръбите са в доста добро състояние. На колко години е тази тръба според вас? Мина около 1500, грубо казано. Керамика колкото искате. Ние можем в момента да напълним само от този малък терен един музей с керамика на късната османска епоха без проблема. Но в тази църква са запазени 5 слоя стенописи. Ето в самата апсида имаме запазени останки от 2 слоя стенописи. Тук. И трети, който е, за който споменах, който е декоративния, последния, и който представлява някакъв вид квадри, за да наподобява градежа. И ето тук може би личат всички слоеве от стенописта. Последният декорат не може да го вдигнем повече, защото това са лепила, които ако ги вдигнем, значи сме съборили всичко. Когато започна изграждането на метростанцията пред ЦУМ и започна да се разкрива археологията, казах, че метрото не трябва да спре нито за един ден, не трябва да се забави нито за един ден, защото това е огромната отговорност, която аз имам. И в същото време обаче се обърнах към господин Вратоев и му казах, не трябва да правим никакъв компромис с археология. Сега строителството на метрото ни дава възможност да съхраним онова, което ни е завещала историята. Това е важно, защото ние трябва това да го завещаем на нашите деца. В момента разкопките се финансират от метрополитена. И това е една симбиоза, която никой не може да повярва, който не го е видял, не може да повярва, че това е възможно. Градът ни е основан тук 2000 години преди Рим и Атина. София е безусловно един от най-старите европейски градове. И сега ние имаме една великолепна възможност да направим музейно открито 30-40 декара в центъра на София, археологически резерват. Много завиждах на Пловдив, че има този амфитеатър и когато за първи път се публикува откритието на учените за Колизеума в София, просто казах, че има Господ и за нашия град.
трябва да почнем, и това аз го намирам за едно начало на голям проект, защото археологически разкопки имаме и в Подлеза, знаете, тук има малко, там има малко, но истински голям проект, с който да заприличаме на Рим, на Атина, това ще бъде проект Сердика Средец. Ние имаме намерение да направиме центъра на София град в два пласта, който живее в днешно време, а всъщност е град с 2000 години разлика. На нивото на терена съвременния град на 21 век, а на нивото на античната Сердика, на 6 метра по-дълбоко, да живее един град, който е от 1-2 век и който човек може да влезе, но не да го разгледа, а да живее в него. Всъщност се опитваме да проявиме една епоха, която е била зарита от вековете. И да я привнесем в новия град. Тоест, предаваме една историчност на града с много задна дата. 1800 години, да кажем, когато става въпрос за античната епоха. В този смисъл града добива качества. Нали, колкото повече структури във времето, съхранени, запазени, добре представени, експонирани, има толкова по-богата града. Ние правихме три последователни промени в проекта, като последния е решение да се разруши част от подлеза Прицум, което на нас ни дава възможност, след като го разрушим, там да влезем с шахтата приемната и с ескалаторите в метростанцията. Оттам по тунелен способ се копае самата метростанция. Тя е с 18 метра светло разстояние, без колони по средата, с една дъговидна форма на тавана. И съм убеден, че това архитектурно ще бъде нещо наистина уникално. Няма да бъде прихлупените тези перони на метрото, а ще бъде с едно голямо пространство, близо 9-10 метра високо над пероните. Но в никакъв случай не искаме това да е Подлез. Нали? Искаме това да е културна институция и смятаме, че общината трябва да разбере това, че тази институция трябва да има хора, трябва да има организация, която всекидневно да продуцира, да измисля и да ситуира в тази среда културни събития. Искаме да го превърнем в градски център. Винаги минавам през Подлеза пред партийния дом, където е източната Средикийска порта. Там няма светлина, няма дух, няма звук, само някакъв такъв сутеренен, тунелен, налъмен шум на бързащи обувки. Това е, което се чувства там. Не искаме това. И това, което най-много не искаме, трябва да си го кажа като да си го споделя като страх, да се допусне каквото и да е присъствие на субкултурата и на мол-културата. Това е мечта на колегията от десетки години. Най-после да се разкрие това, което е долу. Не напразно, тук са показани допълнителни зони. Значи всичко това е проучвано в годините и е ясно, установено е, че то носи потенциал. Тоест, тук отдолу биха могли да се присъединят към тази зона още пространства, които ще направят София един уникален град в света. Уникален град. Тук, за разлика от метростанция, за разлика от Подлез, които по определение са делови пространства и такива трябва да бъдат, те са делнични, те обслужват нещо. Тук искаме да направим пространство празник. Това е разликата в нашите намерения. И за това и чрез дизайна ще се опитаме да постигнем това, а как? Значи, ако археологичните структури са твърди, защото те са създадени от камък, от тухла и така нататък, ние ще противопоставиме крехки, мимолетни, все едно театрално-реквизитни материали. Така че при това деликатно противопоставяне да изтъкнем както разликите между епохите, така и да направим това пространство обитаемо за съвременния човек.
вече мислим и за третия диаметър. Дори вече в момента сме в процес на приключване процедурата за възлагане и подготовката на проекта. Защото София, като има, когато се завършат и трети диаметъра, с схемата, която сме приели в периферията, те да могат да се разклоняват, фактически ще има 6 маршрута. Те ще обслужва 68% от града, от пътниците в града. Метрото е опорният скелет, върху който ще се развива София. Както може да се използва и гръбнак, така, понеже той е някаква подвижна структура, така може да се използва и метафората кръвоносна система. Някаква спасителна птица, защото то се движи много бързо и в същото време елегантно. Така че ако трябва да се използва метафора с птица, мога да го сравна. Аз имах възможността да се кача при машиниста и да гледам в тунела и наистина изживяването е доста вълнуващо, защото се усеща силата на техниката и силата на човека.